Благодаря, госпожо председател. Уважаеми господин министър-председател, добре дошъл отново в вашия дом, в Европейския парламент. Искам да поздравя хърватското председателство с амбициозната програма и по-специално в частта за Западните Балкани. Новата година започна амбициозно и за госпожа фон дер Лайен, която от Загреб каза, че има зелена светлина или би трябвало да има зелена светлина за Република Северна Македония и Република Албания. Точно заради това обаче, заради тази амбиция, искам да припомня уроците от миналата година. А те са: първият и най-важен. Не трябва да обещаваме неща, които не могат да бъдат изпълнявани или не могат да бъдат изпълнени. Второ, днес глобалните реалности са такива, че не може да си позволим повече да държим страните от Западните Балкани в задния двор на Европа. Те трябва да бъдат интегрална част от Европейския съюз. Предстоят много важни инициативи през следващите седмици. Първата е да се подготви и представи новата методология за присъединяване на страните от региона към Европейския съюз. Тук е нужна консултация с тях. В противен случай обричаме процеса на неуспех още от самото начало. Второто нещо, за което говори господин Пицула – конференция за бъдещето на Европа. Всяка страна, която придобие статут на кандидат член на Европейския съюз, трябва да има роля и място в конференцията за бъдещето на Европа. Благодаря ви много. Успех, господин Пленкович. Успех, Андрей.